Здравейте, скъпи приятели! Продължаваме разклада, който прекъснахме. Съжалявам, че го прекъснах, обаче се оказах неподготвена, когато трябва да комуникирам, да правя контакт, примерно с мъртвите. Винаги се подготвям и се абстрахирам, понеже съм много чувствителна към емоциите на другите хора. Сега се оказах малко неподготвена, затова прекъснах сеанса, но го продължаваме. Какво още е приготвила съдбата за нас? Казват, че досега много сте плакали и е дошло време, в което вече няма да плачете. Били сте жертва на манипулации. Продължаваме там до манипулацията, където спрях, колко интересно. Много от вас са били измамени от близки хора, манипулирани, използвани и после след като са ви използвали, са ви захвърлили. Това са били уроци, които трябва да се научат, тъй като човек трябва да осъзнае следното, че външният свят винаги е със знак минус за него и съответно наше задължение е да се грижим за себе си. За хората, които не вярват, че ще имат партньор, ще имат такъв партньор, който ще ги обича и това е по съдба. Предстои среща, предстои възстановяване на комуникации, нови запознанства. За тези хора, които си търсят партньори и не могат още да си намерят, това е гаранция, че до края на годината ще има среща с подобен партньор. Тук има такава комбинация, в която е имал първоначално любов. Започнали са отношения, които са приключили много лошо и ще има възстановяване на отношенията при някои хора, а при други ще има среща на съвършено нов партньор. Времето за болка, за страдание е свършило. Тези хора, които имат проблеми с здравето, влизат в период, в който ще се оправят, ще намерят нужното лечение, правилните диагнози, правилните доктори, а тези, чието състояние е зле, поради външни влияния, също ще се възстанови. Тук ще има завръщане на човек, както казах, за тези, които са пострадали от партньор, който в началото е твърдял, че ги обича, после рязко се отказа от тях. Този партньор може да е в момента в други отношения, може да са прекъснати тези отношения, ще има връщане. Този, който ви е разбил, този, който тотално ви е унищожил, ви казва, че съжалява и ще се върне с предложение за възстановяване на отношенията. Така че тези хора, които много държат да си върнат съответния партньор, когато той се върне, добре дошъл ще бъде. Това са такива кармични задачи. Вижте си ли искат да кажат. Никога да не страдате за нищо, което се случва, каквото и да се случва в момента, особено когато става въпрос за други хора, тъй като този, който е ваш, никой не може да ви го отнеме. Дори и да имате такъв договор, защото душите се разбират предварително кой какви роли ще играе. Някой път се случва така, че съответната душа, едната учи, развива се по-бързо, другата по-трудно учи, не се развива, отказва се, после се осъзнава, завръща се. Никога да не се травмирате толкова и да взимате толкова на сериозно нещата, когато става въпрос за партньор. Този, който е вашия човек, където и да ходи, каквото и да прави, ще се върне. Така че тук ще има възстановяване при някои на отношенията. Тук може да има и ситуация, в която партньора, без значение мъж ли е жена, не е знаел дали ви иска или да не ви иска. Тук е бил объркан. Може да е бил поставен пред избор. Може да го е хванало страх да поеме отговорност. Някой път отношенията много бързо се развиват и нещата, и съответно човек се изплашва и дава заден и бяга
и е бил объркан, може да е избирал между вас и някой друг, може да е направил погрешен избор. Тук се показва, че по съдба този човек ще се върне и вече вие решавате дали да му дадете втори шанс. Вие решавате това нещо, тъй като при много тук ще се развият такива ситуации, че тези, които в момента сами са разочаровани от съответния човек, имат също кръстопът, им се пада също избор. И може това да значи: ти много ме нарани, когато се завърне, но аз срещнах друг човек, много по-добър и съжалявам, нямам нужда вече от теб. Тук ще бъде при всеки индивидуално, така както всяка душа се избере. Минали сте период, в който всичко е било много сложно. Периодът е бил такъв безплоден в работа, в личен живот, където и да сте полагали усилия, нещата не са вървели. Сега вече периода се сменя на такъв позитивен, с много хубави моменти. Излизате от ограниченията, тъй като това е бил период, където е магаринцето безплодния, който не е зависел от вас. Имало е неща, които трябва да се случат, вие не сте могли да ги предотвратите, така е трябвало да стане. И там, където сте преживели раздяла с човек, където видяхме тук, така е трябвало да стане, така е било написано и това е за добро. И мога да ви кажа, че тези, които са станали жертва на несериозно отношение, не са били ценени, търпяли са дълго време прекалено лошо отношение и безотговорно към себе си, това е идеалният момент, когато виждаме, че съответната принцеса или принцесчо се завърне. Вие можете да поставите нови условия и да ги пишете мъдро. Сега имате времето да помислите какво реално искате, да прецените какво желаете и съответно вие ще си ли казват, че няма нужда да стоите и да чакате ето така в затвор, да спрете да живеете и да страдате, защото някой се е заминал, тъй като когато той дойде, гледката, която трябва да види, не е една изстрадала, измъчена душа, която да каже: алилуя, ти се върна. И съответният човек да каже: ето аз съм тук отново голямата работа, а да види една прекрасна личност и да съжали наистина, че ви е загубил и да се чувства късметлия, че е открил отново най-доброто и да си вика: колко бях глупав, колко бях сляп, да не видя, че това е най-хубавото нещо за мен, най-хубавата жена или най-хубавия мъж и най-правилният избор. Така че е абсолютно безсмислено да спирате да живеете, да страдате, да плачете и да боледувате, тъй като всичко ще бъде накрая наред. И съответно какво се случва? Висшите сили ще ви изпратят още варианти, които да разгледате и да прецените дали да си приберете блудния мъж или блудната жена, вече осъзната, изстрадана и проверила, че по-хубав човек от вас няма и по-добър партньор няма на целия свят, или да решите, че има и някакви по-добри варианти. Вижте сили винаги го правят това нещо. Затова живейте, забавлявайте се и посрещнете съответния човек в много добро разположение на духа. Така че наистина да осъзнава още в самото начало, че това е правилният избор. Да, при някой, нали, от тези, които са разделени в момента, има дистанция и се намират надалече или в чужбина. Съответният човек е преживял постъпките на съответния човек и резултат от детски травми, които той е длъжен да преодолее. Това са такива изпитания, които е трябвало да преодолее и съответно, когато се завръща при вас, да бъде на 100% сигурен. Тук може да се разиграе и да се изтълкува и последния начин. Ми казват, че за тези двойки, които са семейни, които са заедно и са минали през много труден период, при тях също е имало различни манипулации на партньора, сълзи, неуважение, пренебрегване, липса на комуникация и недостойно поведение. Някои мъже или жени са били, някои двойки са били стигнали дори до мисъл за развод или за раздяла. При някои е имало изневери, любовни триъгълници. Това пак е било следствие от кармичен период, както и просто уроци, които душите са трябвали да научат. Знайте, че предимно, когато срещате прекалено голям егоист или човек,
който не ви уважава, това е учител, който идва за да ви научи, че на първо място сте вие и да може чрез него вие да го научите да бъде по-добър, а той да ви научи да бъдете по-голям егоист, здравословен егоист и да се уравновесите. От тук нататък живота ви е песен, ще има много хобита, много хубави занимания. Всички, които са деца на изкуството, да пеят, да танцуват, да рисуват, да шият, занимавайте се с това, което искате и не мислете повече за миналото. Миналото не може да се промени, просто си го извлечете като факт. И запомнете, че вие сте единствени и неповторим и няма нужда да се състезавате с други хора. Дори и други хора да са ви измествали от някъде, дори да са крали ваши идеи, дори да са крали вашия труд, дори да са ви откраднали партньора, крайният резултат е, че вие сте победители, тъй като съответният партньор се връща. Тук при някой ще има такъв вариант, че ако са пострадали в някаква измама, в която са загубили нещо, то ще бъде върнато обратно. Да гледате по-спокойно на нещата, по-по-детски и че трудният период в живота премина. Тук при някои ще има бебчета, които искат бебчета и духовно израстване. Така че всички страхове, например, че може да останете сами, са безпочвени. Отново бебче. Значи тези, които планират бебчета в момента, ще успеят да забременеят, тези, които са бремени, ще родят и тези, които изцяло планират бремено, всичко ще бъде успешно. При някои има травма от удавяне. Опитали сте се, нали случила се така, че за малко сте щяли да се удавите, оттам се получава така, че човек губи вяра в бъдещето и го е страх, иска сигурност, тъй като веднъж вече е загубил почва под краката си, е щял да загине. Оттам нататък всичко се изисква с много сигурност, много планиране и това, нали, тормози човека, освобождава се от този страх и всичко става много лесно от тук нататък и вие ще бъдете много по-смели, ще може да рискувате и да се радвате на живота по-детски. При повечето има проблеми с храненето и с килограмите, възстановява се красотата. Това ще бъде подарък от висшите сили, ще намерите правилните диети, правилните режими, ще намерите правилното разрешение, което е хармонично за вас, за да живеете отново хубаво и всичко да се нарежда по ноти. От тук нататък се доверете на висшите сили, те ще ви водят напред. Много предстои духовно израстване, събуждане, възстановяване на интуицията, навлиза се в... Някои ще отключат нови способности, ще има регресии, спомени от минали животи, на сън или по всички възможни начини, всеки получава по различен начин информация, предстои прекрасен период. Това остава още малко време до пълното щастие. И това щастие ще бъде трайно, тъй като периода ще бъде много хубав. Това ще бъде период за създаване на семейство, придобивки на имоти, раждане на деца и избиране на партньор до старини. За нови срещи, сдобряване, за споделена и щастлива любов. Тези, които са били изключително пасивни, ще станат активни. Тези партньори, които дълго време си чакали техния човек да започне да действа, ще израснат до нужното ниво, да започнат да се радват на живота, за да може да бъдат победители, да се наслаждават на собственото си присъствие, на собствения си комфорт и имате пълна защита от висшите сили, получавате хармония, много ще учат. Тези, които кандидатстват или мислят какво да учат, това ще бъде удар в десятката. Също този символ символизира, че
от тук нататък всички ваши действия ще бъдат мъдри, ще бъдат удар в десятката, изборите на партньорите ще бъдат мъдри и удар в десятката. Ще имате повишаване на доходите, изчиствате се от страха от бедност. Ще имате наистина повишаване на доходите, смяна на работа, може да има повишения и дълъг живот до старини, в който няма да сте самички. И пак се показва, че тези, които имат разногласия са се скарали. Това е бил кармичен период, в който винаги висшите сили изпитват дали хората са един за друг. Двамата ще намерят пътя един към друг. И се очаква нов прекрасен период. Време е вече да имате дом и щастливо семейство. Време е за щастие. Време е за създаване на семейство. Време е за стабилизация на времето, на здравето. И тези, които са самотни, също няма да бъдат самотни. Предстоят много прекрасни събития. Така че нещата са истина и отново се показва това. Тази карта говори, че всичко, което казваме тук, е истина. Благодарим много. На висшите сили за трансформацията и изцелението. И освобождаването от негатив и за бъдещите хубави събития, за добрите новини, които получихме. Сега ще започнем ще пуснем архангелите да направят конкретно също изцеление и ще видим какви хубави събития още ни предстоят. Обаче преди това искам да видя какви неща си заминават завинаги от нашия живот. Какво завинаги напуска нашия живот. Зависимите отношения и липсата на избор. Когато сме били в ситуация, която не е зависела от нас и когато вие сте ставали жертва на обстоятелства. Зависими отношения към партньор, който не ви е ценил. Този партньор ще осъзнае, че вие сте всичко за него и ще се върне. Така че тази зависимост и всичките сълзи и страдания, които сте преживели към съответния човек, се връщат обратно при него, за да могат за да може той да си плати, тъй като болката, която ви е причинил, е негово дело, носи неговото име. Никой няма право да наранява друг човек, да се подиграва с неговите чувства и винаги тези, които са си подиграли с искрените чувства на някой друг, който ги е обичал истински, бива наказан. Това, че вие сте били пострадали и повече няма да пострадате, ви казват висшите сили. Много сте плакали и сте били с разбито сърце, отблъсквали са ви в личен план. И с какво ви награждават висшите сили? Създаване на семейство, раждане на деца. Пламъка близнак и споделена любов. Така че този, който тук ви е наранил, не ви е оценил, сега започва да страда за вас и ще взима правилните решения. Тук по тази карта се говори, че в повечето случаи човек, който гледа, т.е. вие сте били прекалено активни и сте влезнали в ролята на родител към съответния човек и сте загубили просто блясъка на партньор, тъй като в съзнанието на човека и в матрицата винаги има определена иерархия. И когато вие влезнете в ролята на родител, човек спира да ви вижда като партньор и се започват там транслиране на проблемите, примерно с майката или бащата,
и глупаво поведение, детско поведение, което ни подхожда на съответния човек, който вече е прекалено голям, за да се държи така, но така се случва. И съответно, когато вие сте в ролята на родител или на спасител, ако изпаднете в конкуренция, човека не може да избере вас, тъй като майката не е конкурент евентуално на жената или на мъжа. И също така, тук при някой е имало любовни триъгълници. Ето ги детските проблеми. В любовните триъгълници, там където има двама мъже и една жена, и жената примерно е при един мъж и си е хванала любовник и любовника иска да я дръпне към себе си, обикновено войната става между двамата мъже, тъй като когато жената влезе в партньорски отношения с един мъж, тя става за муж, нали, омъжва се за мъжа, става негова собственост, влиза под каналите на неговия род. И съответно за висшите сили няма значение имате ли подпис или не. В момента, в който вие минете на по-сериозни отношения с някакъв мъж, за висшите сили, вие сте семейство и съответно рода смята тази жена за своя собственост. И за да можете вие, като мъж, да привлечете съответната жена, трябва да предложите много по-голяма стабилност и много по-големи блага на съответната жена, за да дойде тя при вас и да рискува. И ако вие се чудите какво се случва с нея, омагьосаха ли или какво, това е защото вас ви прогонва от нейното пространство, от другия партньор, който се оказва с по-голяма енергия или е по-стабилен, или вдъхва на жената някаква стабилност. И тук въпросът не е, че вие сте по-добър или мъжът е по-добър, а просто е въпрос на енергийни принципи. И ако искате да получите нещо от тази жена, аз виждам, че вие сте сработили тук в ситуацията родител и дете, дали вие сте били детето или тя била детето, били сте в неправилно разиграване на ролите, на тази връзка ще има продължение и ще имате шанс да разберете дали реално този човек ви е нужен. За жените, които са в любовен триъгълник и са любовници, тук предстои среща също с нов човек, който ще бъде същия като този, който е обвързан, само че ще бъде свободен. Нали, аз не съдя никой и не давам съвети конкретни какво човека да направи. Например, става и се маха от този човек. Когато вие сте в ролята на любовница, вие сами си преценяте дали ви устройва тази роля. Ако не ви устройва, това е времето, в което е нужно да настоявате да получите първата роля, тъй като не всеки го устройва да обира трохи и да свири втора цигулка и съответно положението втора жена не е никак приятно, тъй като има тук големи ограничения, кога да се обаждаш, кога да се чуваш с човека, повечето от времето, през което трябва да се виждате, трябва да се криете, съответно повечето от съобщенията, които получавате вие по телефона са от тоалетната, тъй като мъжа се крие там, така че вие си преценяте дали ви устойват тези отношения. При някои има такива ситуации, където си има ясни уговорки, всеки си знае ситуацията. При тези жени, които са в, както и мъжете, които са в любовен триъгълник, ще имат възможност да се запознаят с нов човек и да направят корекция, ако решат. Това е техен избор. И съответно ви предстои духовно израстване. Любовният проблем беше най-важен, доколкото виждам тук. При всички. Нали, това основно се заминава от вашия живот. Архангелите, какво ще кажат, за да направим изцелението? Габриел ви носи благата вест, че от тук нататък ви предстоят много радостни новини, много приятни събития и нещата ще бъдат прекрасни. Ябамиях е резултата, когато има плодородие. От тук нататък всичко, което правите, ще бъде увенчано с успех. Ако започвате нова любов, тя ще бъде успешна. Ако се стараете за работа или каквото и да правите, всички ваши усилия, всички ваши старания и всичкия ваш труд ще бъде успешен.
ще се възстанови семейството, някои ще се събират, други ще си спасят семейството и трети ще си намерят нужния партньор. Просто периода е такъв за създаване на семейство и раждане на деца. Потвърждава се. Разиел, благодарим. И Елиел възстановява щастливата материца на съдбата, примахва всички изкривявания по нея, връща любовта, радостта, щастието, късмета и просперитета. Той от представителите на Венера. Съответно, Вихияк ви дава победа, извършва 100% обратка на врага, безвъзвратна и завинаги, наказва всички, които са ви вредили и поставя защита, на вас ви дава победа в начинанията, прави ви победител и ви дава хъс да живеете и да се борите. Ловиях връща радостта от живота, смисъла, дава идеи как да продължите напред, показва светлината в тунела и ви учи да се наслаждавате и да се радвате на живота. Метатрон отстранява всички нещастия, всички повреди, всичко, което сте загубили от магични въздействия, всичко, което са ви отнели, ще се върне и вашата съдба, вашите каши се пренаписват. Ананхел освобождава талантите, способностите, помага на човек да намери своя път, помага на човек да разбере защо е роден тук, за неговото предназначение, за радостите от живота, за талантите и удоволствията. Ахаях връща всичкото нещастие, което ви е изпратено, там откъдето е дошло и ви освобождава, примахва от матрицата на съдбата ви всичките сълзи и всичките нещастия, възстановява душевното равновесие и наказва тези, които са ви причинили каквото и да било страдание. Ахазиел ви изплаща компенсациите и наградите. Рафаил ви ликува емоционално, вашето психическо и емоционално състояние, психическото, както и ви помага да намерите правилния път към изцеление, ако имате проблеми с здравето. Задкиел наказва всички, които са се гаврили с вас, а вас ви утешава и поправя съдбата ви, когато са ви нанесли много големи удари, много големи поражения. Той възстановява всичките поражения, възстановява щастието, благата на човек и го ликува от страданието. Съответно, Ремиел е гръм Божий, нашата петиция ще бъде чута, ще има справедливост и всички, които са се гаврили с вас, ще бъдат наказани. Мелахел е вятъра на промяната. Той ви гарантира, че от тук нататък ще има резултат, бърза промяна, ще се чувствате все по-добре. Най-бързата промяна ще става с вас, защото промяната винаги започва отвътре, в личностното развитие, в емоционалното състояние, в кариерата, в работата, в общественото положение, в красотата и в самочувствието. Ще имате положителни промени. Също така имате много силна защита на семейството, на близките и на децата. И Михаил гарантира, че ще има справедливост и сте под много силна защита и в пълна безопасност, така че нищо лошо да не може да ви се случи. Той унищожава всяка неправда и възстановява закона на равновесието и на справедливостта. Ориел ви казва, че ви очаква радост и светлина и духовно израстване. Узиел възстановява вашата същност, изцелява ви от всякакви травми, от всякаква мъка, всяка болка, изкривяване, от всякакви пристрастия или мях, от всякакви зависимости, нещастна любов. Така че, архангелите, благодарим. Много хубави неща предстоят и ще направя една прогноза обща, в която да видим в близко бъдеще какво още ни очаква, какви хубави събития ни очакват. В любовен план, в личен план любовен, какво ни очаква? Сега сте минали през много труден период, много мъка, много сълзи сте преживяли и страдания, но този период е свършил, вие вече сте извън лабиринта. Има още малко време, в което ще се трансформирате, всичките страхове, всичката несигурност, в която сте преживели, когато партньора ви е отхвърлял или ви е обяснявал, че не ви иска, когато не сте били сигурни какво ще стане утре, това вече е минало, изцелявате се от всички травми и се влиза в период на стабилност.
вече приятна изненада чука на вратата. За тези, които търсят партньор, ще го намерят. Приятно ново запознанство. Тези, които са скарани с партньора и той дълго време е мълчал или не е знаел какво иска, той се завръща. И при някои... при тези, които са се скарали, се разгръща такава ситуация, че докато единия партньор мълчи и ви обяснява, че не ви иска, тук се появява нов. Докато вие страдате, се намира човек, който да ви утеши. И това ще бъде стимул с партньора, който си е тръгнал, да намерите общ език. Новият човек, който ще се запознаете с него, ще бъде много стабилен, ще бъде свободен и ще имате много допирни точки. Той ще има подобна на вашата съдба и съответно тук при тези, които са се скарали, в момента са приключили отношенията и са в пауза с партньора, до времето, през което този човек ще се върне и реши какво иска, ще се запознаете с друг и ще трябва да избирате, тъй като когато той се избира, се завърне, вие ще избирате, тъй като тук ще се появи нов филм с нов герой. И тук също ще ви бъде хубаво. Така че избора си остава за вас, който иска си прибира там будния мъж или будната жена, който иска нещо новичко, продължава. Тези, които са в семейство и са имали проблеми, мъжът или партньора по-скоро се е държал странно, изолирано и ги е пренебрегвал, тук нещата ще се възстановят и ще се изградят нови връзки. Наистина периодът е бил труден и сте пострадали, но сега вече е време да се излекувате и вижте сили са с вас и ви дават една уникална възможност. Виждате ли тази карта? Това тук сте вие. А в този огън отдолу гледате го и започвате да мислите за всичките проблеми, които имате, всичките мъки и сълзи и ги вкарваме тук, за да изгорят, тъй като вижте сили ще ви направят сега едно много силно пречистване. Затова давам нужното време всеки да гледа и да се съсредоточи. Тук може да горите всякакви негативни въздействия, врагове може да горите в огъня. Проблеми, всичко, от което сте недоволни, всичко, което ви прави нещастни, всичко, заради което плачете, всичката неправда, всичките пречки, препятствия, съперници може да изгорите тук, свикърви, врагове, проблеми, в смисъл проблема с свикървата, която пречи, мъжът, примерно, или жената, партньора, който е нерешителен, изгаряте вътре неговата нерешителност. Просто тук разкажете на висшите сили какви са вашите проблеми, за да може да се пречистите. Ако смятате, че имате негативни въздействия, поръчи, магии, проклятия, хвърляте тук, проблемите в личния живот, проблемите в кариерата, проблемите с здравето, всичко. Ако някой реши, че има по-дълго време, за да не става много дълъг клипа, може да натисне пауза и да продължи съсредоточено да чисти. И какво ви очаква до края на годината? Сватба. За тези, които си търсят сериозен партньор, ще намерят подходящ, без значение дали сте мъж или жена, ще си намерите подходящ партньор. Тези, чието отношения са били доста несериозни, ще станат по-сериозни. Както казахме, тези, които са се скарали, ще се сдобрят, ще имате избор между този човек и нов човек. И тези, които са в семейство, също ще се възстанови романтиката и ще успеят да намерят общ език един към друг. Със сигурност този, който ви е оставил, ще дойде и ще напъва да се върне. Въпросът е дали вие ще го искате. Този или тази е това. Така, извинявам се. В кариерата
и в финансов план. Също сте имали тежък период и сте изчакали много дълго време да се случат нещата така, както ги искате. Някои много дълго време са чакали да си намерят работа или да започнат. Тук може да има обещания, които са се отложили. Други са чакали повишение, други са искали да намерят нови клиенти, които имат бизнес. Просто периода наистина е бил такъв тежък. Но хубавата новина е, че влизате в сила и нещата се нареждат. Силата показва, че ставате господари на ситуацията. Отгоре виждате ли има вечност. От тук сте под силното покровителство на висшите сили, защото това е храм и съответно те ще се погрижат. Който си търси работа, ще си намери прекрасна работа. Който иска да я смени, ще смени с по-добра. Който иска да има повишение, ще го получи. Който планира да прави бизнес, ще му се получи. Който има проблеми в бизнеса, ще намери нужните клиенти. Който търси спонсори, ще ги намери. Просто тази карта гарантира пълен успех във всичко. Ще се изчистите от страховете, които имате, и ви очаква стабилност. Много хора ще създават свои предприятия, фирми и начинания. Те ще бъдат с пълен успех, а тези, които няма да го направят, така ще си обичат работата, че ще се чувстват като у дома си. Това също символизира и защитата, тъй като вие сте тук вътре, вашето семейство, вашите доходи са защитени и това е много силната защита, която имате. Никой не може да влезе при вас и съответно се изцелявате от страховете, които имате, тъй като вижте каква е вратата, а вие каква рисувате. Това означава в единия случай, че имате изкривена представа за реалността, както казват, на страха очите са големи и съответно нещата не са толкова зле, колкото изглеждат. А също това показва и традиционни начини за решаване на проблеми и е нужна проява на творчество. И ви очаква хармония в финансовата сфера и в кариерата. Няма за какво да се притеснявате и да се страхувате. Здравословно и емоционално енергийно започват да ви изцеляват и да ви лекуват и да ви възстановяват. Изчезват всякакви депресии, всякаква мъка, болка, разочарования. Всичкото страдание от несподелена любов. Вие се възраждате за нов живот. Възстановява се енергийния ви капацитет и потенциал. Връща се желанието за живот. Връща се енергията. Освобождавате се от всякакви енергийни вампири, от всякакви психологически, от всякакви манипулатори, от всякакви душмани се възстановявате. Се освобождавате. Възстановява се вашата енергийна структура, вашата аура и всичките ви чакри, хармонизация на чакрите и на всичките ви структури. Влизате в много силна чистка. Много от хората са имали посегателство върху психологическото си състояние, здравословното, което е било магично. Влизате в пълно изчистване, както и тези, които са преживели мъки, страдания и сълзи заради външни влияния, лоши хора и магични въздействия, също се изцеляват, примахват всички блокажи за щастие, за хармония, за радост. Ще имате все повече и повече енергия, ще се радвате на живота, ще имате желание да излизате, да се веселите, да комуникирате с хора, ще имате нужната енергия за да работите за близките, да си вършите задълженията и ще искате и да се забавлявате и ви очаква стабилност и стабилно здраве до старини. Така че от ден на ден ще се чувствате по-добре, ще се чувствате красиви, уникални, ще се радвате на добро отношение на околните, ще има сдобряване с близките, възстановяване на отношения. Тук вижте си ли какво казват. Този, който дълго време се е чудил и е бездействал, ще се завърне, най-накрая ще се активира. Тези, които дълго време са били в труден период, нали, това в любовен план, този, който чакате, ще дойде. В работен и личен план били сте наистина в труден период. Било е сложно, но то е минало. Влизате в период, в който нещата се хармонизират, всички сфери от вашия живот се нормализират и до края на годината някои ще влезат в съвместно съжителство. Периода е от половин година до една година горе-долу, защото всеки си има различен ритъм и всеки преценя кога. Но като цяло всичко е върви към съвместно съжителство в личен план. Ако става въпрос за покупка на имоти или продажба, ще има успешни сделки
на покупко-продажба на различни имоти, материални придобивки, ремонти, обзавеждания също може да има, придобивки от материален характер, движимо и недвижимо имущество. Сега започвате да се изцелявате от детските травми, които предизвикахме. Също така това се нарича критическото мислене, за което говоря, когато на човек Вселената му дава, той не умее да получава, защото не вярва, отчаял се обезверил се, предал се, не му се живее, страда. Изцелявате се от това нещо и от днес нататък аз и всички, които ме слушат, се отваряме за изобилието на цялата Вселена. И от днес нататък живота ни ще протече в изпълнение на Божията воля и на силата на нашата душа. И от днес нататък аз и всички, които ме слушат, си позволяваме да бъдем красиви, щастливи, богати, обичани и известни. Да имаме само приятно и добронамерено обкръжение в нашето пространство. Да имаме успешен бизнес, успешна кариера, да имаме високи постоянни доходи, влиятелни покровители, богати и щедри клиенти. Да бъдем удовлетворени от работата си и всички да са удовлетворени от нашата работа, да намерим призванието си, да имаме толкова пари, колкото са ни нужни да сбъднем всичките си мечти, да имаме богат, успешен, ведър, щедър и добър партньор, който да ни обожава, да сме най-добри приятели, да сме щастливи, да се обичаме, да имаме богат и щастлив дом, да имаме щастливи, красиви, здрави, успешни деца, красиви, щастливи, здрави, успешни внуци и всичките ни близки да са добре. Така да бъде во веки веков и във всички времена, докато свят светува. Амин, амин, амин. Благодарим. И се трансформирахме. От днес нататък ще се радваме на самочувствие, на красота, на здраве, на финансов просперитет и на сбъдване на мечти, на финансови реализации, на успешни сделки, на успешен бизнес, на успешна кариера. Това ни казаха висшите сили и ни очаква стабилност. А в любовен план тази карта какво символизира? Ще бъдем супер актуални към противоположния пол, в мъжките и женските среди, нали, според това, който гледа, така че ни очакват много успехи. В бизнес план също показва привличане на нови клиенти. Били сте в клетка, но вече не сте. Не си поставяйте повече ограничения и вървете смело към осъществяване на целите си. Пак се потвърждава, че в личен план ще има създаване на семейство, в работен план завършване на проекти, разширяване на бизнес, създаване на бизнес, намиране на работа и придобиване на имущество, на движимо и недвижимо имущество, както и на ремонти и подобрения различни. И още едно-две жокерчета искам да изтегля в ежедневието, обикновените неща, какви интересни събития ни предстоят и приключваме. Така. Очаква ни да развием своя собствен потенциал и своите таланти, да определим какво искаме и какво не искаме и да сключим мир с себе си. Това е вълшебната пръчка, която имаме нашия жезъл и осъществяване на желанията. Също така това показва, че ще бъдем борбени, ще решим много проблеми, които имаме. Личното ни пространство доста често е нарушавано. Тук ще поставим нови граници, ще разчистим хора, които ни влияят добре и ще се обкръжим с хора, които ни влияят благотворно. Очакват ни много хубави моменти, където ще си огаждаме, ще почиваме, ще ходим на почивки, ще се срещаме с приятели, ще ходим на романтични срещи, ще има тук покачване на енергията и вие ще се чувствате красиви, прекрасни и добре. Много ще запишат да учат и това, което ще учите, ще ви донесе много пари. Виждате ли тук пентакъла? Така че усъвършенствайте се смело, учете квалификации, тези, които ще кандидатстват, ще ги приемат да учат това, което трябва и ще имат успех. Тези, които не знаят какво искат да бъдат, ще открият своето призвание. Тези, които искат да повишат своята квалификация и да разширят своите знания, това, което ще направите, ще ви носи много пари и дивиденти. Влизате в периода Творец, спирате да страдате за глупости и започвате и поемате отговорност за своя живот, за своето щастие, започвате да творите това, което искате. Това също е началото на една нова любов
или на някакво ново начинание, което вие по вълшебен начин ще го направите голямо, красиво и успешно, и с доказателство, че зад гърба вече имате такива подобни успехи, които не виждате, но сега ще се убедите, че вие сте вълшебник. Имате силата да промените своя живот и да сбъднете всичките си мечти. Сега е времето, в което трябва да сложите в ред вашите мисли, да подредите къщата си, да подредите живота си и да се занимаете лично със себе си. Това е момента, в който ще планирате различни отпуски, който търси работа ще си намери, всеки ще го интересуват лично неговите неща. При всеки ще се разгърне по различен начин, при някои нови запознанства и приятна комуникация през интернет, и при други работата ще бъде като удоволствие, няма да се чувствате, че сте на работа, все едно ще се забавлявате, при трети ще е планиране на почивки или онлайн обучение може да бъде също. До сега ви се е налагало да бъдете на щрек, преживели сте доста трудности и сте провели доста битки, и тези битки доста са ви наранили, тъй като сте били в състояние, в което наистина сте били отчаяни и не сте знаели какво да правите, но това вече е минало, тъй като вашето състояние се сменя с любов, хармония, щастие и ще има много начинания при някои. Ще бъде осъзнаването, че няма нужда да се борят, да се харесват на другите и също така да просят любов или да се борят за този, който не се страхува да ви загуби. Така че това е промяна позитивна, когато човек, вижте как след дългата зима тук, настъпва пролет и всичко се нарежда, и това е съсредоточаване върху себе си, приемане на себе си и започване на чисто, като нов път, по-хубав, който ще изберете и той ще ви хареса. Това е също духовно израстване, посвещение. Някои ще преминат курсове, инициации, други сами ще открият своята сила и ще си открият призванието. Тук има успех в кариерата. Имали сте финансови затруднения, сега те изчезват. Така че вие като звяр пълен с енергия, като дракон, ще вървите напред. И колко интересно, там дори където има лед, вие имате в себе си оръдието да разтопите дори леда, който ви пречи, се примахват всички прегради и препятствия за вашия успех. Ще можете да се радвате и да се глезите с различни нови придобивки и покупки. Вашите доходи ще се покачат и ще можете да си позволявате всичко, което ви е необходимо. Това са хора, които са напуснали вашия живот или сте се скарали, те ще се променят, тъй като ще осъзнаят, че това е грешка. Подкрепа от влиятелни личности, която ще получите, и това е постигане на мечта на работа или нужни запознанства или споделяне на мечти. От вашето пространство ще изчезнат хората, които ви правят нещастни. Вие сами ще ги изолирате, ще направите пълна реформа на живота си, няма да се влияете от чуждото мнение и няма да ви интересува кой какво говори за вас и кой как живее, тъй като вие ще приемете, че сте уникални, ще се доверите на съдбата и ще се отправите напред, тъй като вие ще, това е съдбата по звездния си път, по звездната си карта, с котито вашия пътеводител, вижте сили, и ще се превръщате в личност, която сама владее живота си и си сбъдва мечтите, повишава доходите си, учи, е победител. Ще получите доста пари, които ще дойдат чрез пощенски записи, чрез банкиране, повишаване на доходите, неочаквани доходи ще има, както и повишаване на доходите чрез работа, очакват ви почести и сбъднати мечти. И ще се трансформирате, отново ще имате квантов скок, в който ще бъдете чудесни, ще се чувствате много добре и ще се сбъдват желания, за които дълго време сте чакали.
и ще получите награди, които дълго време сте чакали. Така че периода е много успешен. Това е за сега, приятели. До нови срещи. Пожелавам ви успех!